Сурвачка. Мечо отвори вратата и влезе в къщата. Цялото му палто бе покрито със сняг. В ръка държеше клонка дрян за сурвачката на бебето. Докато се сгряваше с билков чай, Лиса изпече питка, намази я с масло и постави паничка с мед в средата. Всички се заеха с изработката на сурвачката. Формиха кръгове от клоните, превързаха ги с червени конци, след това ги украсиха с нанис от пуканки, ушав и малки гевречета. Облякоха народни носи и излязоха навън в снега. Бебето сурвака всички за здрава и успешна година. Лиса разчупи питката и се почерпиха. Бебето тичаше с зачервени бузи из двора и размахваше сурвачката. Лиса се сгуши в Мечо и си помисли: семейството е да спазваме народните обичаи. Кукичета. Цяла сутрин от кухнята се носеше аромат на кораби, поръсени с захар. Това значеше само едно: време е за разходка в кората. Лиса сложи готовите сладки в плик, а Мечо напълни чай в термоса. Обуха си ботуши и излязоха навън. След големия дъб поеха по горската пътека. Снега вече се топеше и на места се показваше зеленина. Скоро стигнаха до поляната, където изпод снега се показваха нацъфтели кукичета. Лиса разказа, че това са единствените цветя, които цъфтят през зимата. Бебето подскачаше от кукиче на кукиче и се възхищаваше, а Лиса и Мечо се погледнаха и си казаха: семейството е да отидем на зимна разходка. Шейна. Цяла вечер валя сняг. Когато бебето се събуди, беше натрупало чак до кръста. В такова време без шейна навън не се излиза. Затова Мечо отиде до работилницата и се захвана за работа. Срендето оформи 2 парчета дърво във формата на ски, а с чука закова малка пейка върху тях и ето шейната беше готова. Всички се облякоха топло и излязоха навън в снега. Седнаха на шейната и цял следобед се спускаха по близкия хълм. Вечерта, докато пиеха чай и се грееха до камината, Лиса си помисли: семейството е да се парзаляме с шейна. Снежен човек. Не беше валяло от няколко дни. Снега постепенно се слегна и стана подходящ за снежен човек. Бебето потропваше нетърпеливо, докато Лиса го обличаше. Едва изчака да му сложи шапката и изтича навън. Там вече го очакваше Мечо. Направиха малка топка и започнаха да я търкалят в снега. Съвсем скоро тя стана толкова голяма, че всички трябваше да помагат. Поставиха голямата топка за основа, средната за тяло и малката за глава. Направиха и очи и уста от въглени. Бебето сложи един голям морков вместо нос на снежния човек. Лиса и Мечо се прегърнаха и си казаха: семейството е да играем заедно в снега. Кукери. Цяла седмица Мечо беше с болно гърло. Лиса му приготви любимата супа, но той продължаваше да кашля. След като опита всички лекове, се сети, че най-добри в битката с болестите са танците на кукерите. Без да се бави, извади от скрина костюмите с дългата козина, коланите с хлопки и страшните маски. Лиса, Мечо и бебето си облякоха костюмите и излязоха навън. Хванаха се за ръце и като същински кукери заиграха хоро в снега. Като по чудо, кашлицата на Мечо спря. Бебето радостно подскачаше с хлопките, а Лиса си помисли: семейството е да пазим традициите живи.